Прелестният кът на българското Черноморие, Златни пясъци, перлата на Варненското крайбрежие. Прекрасните плажове, комфортните хотели, синьото море, гостоприемството на домакините, близо 20 години привличат хиляди български и чуждестранни туристи. И тази година те са тук. С пълни шепи черпят от извора на здравето и жизнерадостта. Наслаждават се на морската красота. Но ето, че дойде 15 юни и в прочутия курорт все повече ставаха онези, които малко се интересуваха от слънцето и морето. Онези, които бяха дошли да се състезават в 6-то автомобилно рали Златни пясъци и хилядите омагьосани от мъжеството и смелостта на автомобилистите, които с нетърпение очакваха първия старт. Разбира се, най-напрегнати бяха дните на състезатели, съдии, техници, журналисти. Стартирало преди 6 години, днес ралито Златни пясъци е първостепенно състезание. Доказателство и признание за неговите мащаби и трудност е факта, че той е включено в Европейския шампионат за водачи, при това с високия коефициент 3 и е трети тур от отборния социалистически шампионат за купата «Мир и дружба». А признанието на Международната федерация за автомобилен спорт окриля нашите автомобилисти, деятели, ръководители. Защото наистина по достоинство се оценяват усилията на Комитета за отдих и туризъм при Министерския съвет и Съюза на българските автомобилисти, организаторите на крупното състезание. Вече всичко е готово. Машините са комплектувани до последния детайл. След малко те ще се понесат в бясна надпревара с времето. Но за миг пред стартовата треска стихва. Фанфари привличат вниманието. Предстои официалното откриване. На трибуната са председателят на Комитета за отдих и туризъм Иван Врачев, председателят на Комитета за младежта и спорта Тодор Тонев, председателят на Съюза на българските автомобилисти Георги Бошков, първият заместник-председател Йордан Буйнозов, много гости и ръководители от Варна и Толбухин. С приветствено слово към участниците в ралито и към хилядите изпълнили красивата албена се обръща другарят Иван Врачев, председател на Организационния комитет на състезанието. Под аплодисментите на зрителите, изтъкнатите наши автомобилисти Йордан Топлодолски, Стоян Колев и Колю Чубриков издигат на пилона националният флаг на Народна република България. Сега всички устремяват поглед към импровизираната писта на затворения маршрут. Ще видят надпревара между големи майстори на волана. Тук са италианците Верини, временен водач в Европейския шампионат, и неговия сънародник Бакели с мощните Фиат Абарт. Такива асове на автомобилните ралита като Алтенхаймер, Германска федерална република, поляците Ярошевич и Крупа, унгарецът Ферианц, миналогодишен победител в ралито, съветските пилоти Брунза, Агишев и Козирчиков, нашите изтъкнати майстори Илия Чубриков, Йордан Топлодолски, Стоян Колев. 107 екипажа от 14 страни, разпределени в 9 класа според кубатурата на автомобилите. Виждате ли бесният поход към победата, шеметните скорости, неистовият рев на мощните мотори, обуздавани от истински мъже? Чувствате ли омаята на автомобилния спорт? Обяснявате ли си защо близо 50 000 зрители са окупирали буквално всички места в курорта Албена и всеки си е осигурил свой наблюдателен пункт?
Както се и очакваше, най-добрите времена в тази кръстословица от завои постигнаха Верини, Бакели, Алтенхаймер и Ярошевич. Отличиха се и нашите Стоян Колев, най-добро време в своя клас, Илия Чубриков, Иван Николов. Но този етап е все пак своего рода ревю. Хилядите зрители имат възможност да видят автомобилите, да се запознаят с пилотите. А те, разбира се, пазеха и силите, и повече автомобилите си. Та нали ги очакваха цели 1811 км по пътищата на България. На 20 юни, 7 часа сутринта, хиляди граждани са заели места пред хотел Интернационал. Те разглеждат с интерес всеки автомобил, застанал на старта, пожелават добър път по шосетата на родината на всичките 107 екипажа. Пилотите са готови да въртят изкусно волана и изцеждат до крайност силите на автомобила. До тях са навигаторите, всички до един с дебели дневници, на които са описали маршрута до последните му подробности, с карти, скици и голяма доза кураж, защото наистина не е леко при скорост от порядъка на 180-200 км, пък и повече в час, да даваш хладнокръвни указания на пилота. Още повече, че по трасето има общо 32 скоростни отсечки, при които само единството на разума и рефлекса довеждат до добър край. Начало на първия етап – 666 км, 12 скоростни отсечки. Ето е и първата при Аладжа манастир. Тук най-бърз е унгарецът Ферианс номер 7, само секунда по-слабо е постижението на Ярошевич номер 5 и Бакели номер 3. На следващите три скоростни пробега Харамията, Синдел и Ришки проход, хронометрите засекоха най-добро време на поляка Ярошевич. Но от тук започна силната серия на Верини номер 2, водачът в европейския шампионат. Със своя Фиат Абарт, той просто не даваше надежди на съперниците си. Летеше като вихър. Наближаваше краят на първия етап. Фаворитите вземаха своето, а какво ставаше с българските екипажи? БМВ-то на Стоян Колев и Николай Камбуров, което така изкусно и бързо се състезаваше на затворения маршрут, изневери още на Аладжа манастир. На втората скоростна отсечка Харамията напуснаха поради повреда на Алпина и Николов Груев, а към края на етапа на отсечката Виница Златни Пясъци се простиха с надеждите си и Топлодолски Илиев, чието Рено Гордини им бе донесло и радост и слава. Те бяха победили в шампионата на социалистическите страни през 1973 година, а през 1974 се класираха на второ място. Не, спортното щастие не беше на наша страна. А когато прибавим и факта, че нашите автомобили, някои от тях отдавна заслужили за пенсия, не бяха на равнището на останалите, нещата стават по-лесно обясними. Отборното класиране бе поставено под знака на съмнението.
Оставаше утехата, че и Лия и Колю Чубрикови се състезаваха в стила на най-изявените пилоти и пристигнаха пети след първия етап. Добре се движеха и Киров Церовски с Москвич 412 и Василев Евтимов с Датсун. Тези три екипажа стигнаха благополучно до Шумен и класираха нашия отбор на четвърто място в шампионата на социалистическите страни. А отличният Илия Чубриков е втори непосредствено след Ярошевич, станал вече първото кормило на братска Полша. Всъщност, 25 екипажа напуснаха борбата след първия етап. Сладка беше 5-часовата почивка и отново на път. Предстояха 1145 км, вторият етап на голямото автомобилно рали. Предстоеше и борба с допълнителен съперник, тъмната нощ. Дали щяха да помогнат многобройните и мощни фарове, чиято светлина буквално разсичаше нощния мрак? Но нали човекът е човек, когато е на път? При подновяване на състезанието преди вторият етап, както се и очакваше, в най-добри позиции бяха Верини, Бакели, Ярошевич, Алтенхаймер и за наша радост Илия Чубриков. Какво ни очакваше по предстоящите километри? Всичко продължаваше нормално до отсечката Твърдица Елена, най-дългата 30-километровата скоростна отсечка. Отсечката, която бе попарила надеждите в миналите ралита на такива майстори на волана, като европейския шампион Валтер Рьол, победителят в първото рали Златни пясъци Алтенхаймер и още много други. И тази година не мина без неудачи на този пробег отпадна италианецът Верини, който със своя Фиат Абарт бе считан за сигурен победител и който бе спечелил досега 14 скоростни отсечки. А Алтенхаймер постигна най-добро време в този скоростен маратон, изпреварвайки съперниците си с повече от минута. Ярошевич е втори, а от българите отново най-бърз бе Чубриков.
Интересна бе на отсечката Златарица Беброво. Най-напред за това, че от облаците прах по Македановия път, видяхме да хвърчи резервната гума на Алтенхаймер. Багажникът му се отвори ненадейно и само човек с много здрави нерви може да посрещне подобен инцидент, твърде опасен между другото, с усмивка. Впрочем, без здрави нерви би ли могъл някой да бъде добър автомобилист? И второ, за това, че тук се отказа прочутият Кован, победителят в автомобилния маратон Лондон-Сидней през 1968 година. Най-добре тук се класира полякът Крупа пред Бакели и Илия Чубриков. Това беше върхът на състезанието. Изпитание на мускули и нерви, на майсторство и воля. До края не станаха никакви сериозни размествания. До тук може би ви прави впечатление, споменаваме едни и същи имена. Съвсем естествено е интересът да бъде съсредоточен към автомобилите от клас Гран Туризм. Но в Рали Златни Пясъци отлични впечатления оставиха и съветските, и чехословашките, пък и някои от българските екипажи, които се състезаваха успешно в другите класи. Ралито Златни Пясъци, което по думите на френския журналист, пратеник на вестник екип Бернар Готие, може да се сравнява по трудност с световно известните ралита Акрополис и Сафари, се превърна в триумф на автомобилите социалистическо производство и на майсторите автопилоти от социалистическите страни. В главното отборно класиране на първо място е отбора на Полша пред Чехословакия, Съветския съюз и Германската демократична република, а в класирането за клубни отбори начало застана Шкода пред Фиат полски, Автоекспорт Съветски съюз автомобили Лада и Москвич и Вартбург Германска демократична република. Сред пилотите, състезавали се в тези класи, особено ярко се откроиха Чирчински от Полша, Брунза и Козирчиков Съветски съюз, Шимек и Хавел от Чехословакия. Наистина, Верини отпадна на отсечката, твърдица Елена, но в лицето на младият Бакели, италианците и многобройните гости на ралито поздравиха новият победител. На второ място е Алтенхаймер, Германска федерална република, на трето Анджей Ярошевич. Отново и аплодисменти и признание на пръв български пилот заслужи Илия Чубриков със своето Рено 12 гордини, който е четвърти в генералното класиране и този факт до някъде компенсира незадоволителното представяне на нашите екипажи в състезанието. Пети е Крупа, Полша, а на шесто място Шимек, Чехословакия. Завършиха само 49 от общо 107 екипажа.
Едно добро доказателство, че за да се представиш с чест на българското рали Златни пясъци, е необходимо и високо майсторство, и воля, и смелост, и висококачествен автомобил. Образцово организирано от Съюза на българските автомобилисти и Комитета за отдих и туризъм, Рали Златни пясъци 75-та не само потвърди класата си на едно от най-трудните ралите на континента, но се превърна и в ярка демонстрация на дружбата и приятелството на спортисти от 14 страни, на стремежа им да живеят и се състезават в условията на мир и сътрудничество.